Здравейте, приятели! Днес е неделя, почивен ден сме. Тук в Кипър вали. Искам да ви покажа едно място на един язовир, където, ако сте гледали, сте се абонирали за канала в YouTube на Тихомир Бегиорг. Той беше пускал едно много такова видео на тази, ето язовира тук, на тази тема екологична. Идвахме да чистим един ден всичките тези боклуци, където идват тук рибари, компании, цели семейства с каравани. Тук се спи, яде се, ден и нощем, хубаво, няма лошо. Ловят си рибка хората. Въпросът е, темата е такава, че идвахме, почистихме с него. Ако искате, влезте в YouTube канала Тихомир Бегиорг. Беше направил много хубаво видео. С една табела бяхме поставили да се пази. Ето да ви покажа, има хубави цветчета от тези дивичките. Много са хубавки. Да се пази чисто на природата, всеки да си взима боклуците натръгвани, нали, да си обира боклуците. Много трагична картина. Иначе място е много хубаво, с много растителност, дървета, цветчета, всичко има, птици, слушаш жаби, патици има във водата. Приятно за изкарване на уикенд и да си почешат крастата и рибарите. Но е това екологичната тема. Ето. И това е отдалеч. Гуми, нахвърляни, боклуци, всичко може да се види. Ето го и Тихомир Георгиев, Бегиорг. А между другото, нивото на водата много е паднало. Ето сега ще видите. Значи докъде е била водата? Ето тук някъде то се вижда. Вижте колко е надолу. Паднало нивото. Тук преди сме виждали патици. Сме снимали. Много хубаво. Това ми е единственият язовир тук в Кипър, къде сме обикаляли. Ето там се вижда даже и ще идем по-нататък. Един рибар има. Да го видим по-отблизо. Насякъде. Идват, ловят си, ето. Биви, води, всичко се хвърля. Идват всякакви тук. Българи, румънци, кипърци, всякакви народности. Но нямаме я тази култура хората. Много жалко. Това е единствения язовир, бях почнала да ви казвам, който ми хареса в целия Кипър, с такава много зелена растителност. Сенчисто. Аз където не ми хареса много, не съм рибарка някаква, чак с такова хоби, но идвам с него и си сядам под сенчицата, да си хапна нещо, да си пина и се наслаждавам на природата и на птичките. Как си ми пеят. Ето има няколко изхода за рибарите. Боклуци навсякъде. Тук има един изход нататък. И там мисля, че има още един. Да. Има под нея 5-6 изхода, за да си седнат на столчета, да си хващат, пускат въдиците. То не, че има толкова много риба да се хваща тук, между другото. Хващали сме се някакви малки рибки. Ето. Пикна и слънце, до сега валя. Краката са ми мокри. Гледайте какво е. Ето. Много красиво място. Папрати тук. Жаби се чуват, птици.
Така продължавам да ви показвам. Ще да видим, има още един-два изхода, мисля. И единия рибар там, където се вижда. Сега ще ви покажа и на кое място бяхме забили табела, че това място е изчистено. Ето, продължава се тук. Това всичко го бяхме изчистили. И това място бяхме изчистили. Не знам си колко чувала забравих. Бяха много чували големи. Пълни. С боклуци. Но направихме си труда. Изчистихме. Но никой нито табели глежда, то си до култура. Даже я бяха извадили табелата. Няма табела. Ето. Голям е завърх от двете страни. По средата е тук мястото паркинг. Дърветата. Ето тук единия рибар си е дошъл с колата. Ще ви покажа къде беше табелата. Точно тук на видно място по средата. Ето тук беше табелата, няма я. Изкарали се, са я хвърлили даже. Точно тук беше на това място поставена. Лоша напаст ми хората. Сега да видим и последния изход с рибарът. Ние много често е тук, когато е свободно, тук сме идвали. Легалцата, столчетата. Да, и тук буклуци пълно. Двама рибари има. Ето. Голяма красота. Това е, приятели. Лоша тема за видео, но и това е самата действителност. Това е истината в живота. Пожелавам ви хубав ден и до скоро. Довиждане.